Здравейте, казвам се Марина Войкова, аз съм из България 2015 година. Искам да пожелая на жителите на Стара Загора да са много усмихнати. Града ви е страхотен, аз имам страхотни впечатления от него. Няколко пъти съм идвала и наистина е едно невероятно място за живеене. Също така, искам да пожелая на футболен клуб Берое да продължават напред, да имат много успехи. Не разбирам много от футбол и не гледам много футбол, но пък това не пречи да подкрепяме българските отбори. Така че давайте, момчета, смело напред. Надявам се да имате много успехи през новата година. И абсолютно само напред и нагоре.